Пророците на Гуру и Горанга, днес ще прочетем един стих от Шри Кришна Крипа Катакша Стотра, просейки милостивия кос поглед на Кришна. Обжавам се на Нанда Баба, Шри Нанда Нандана, скъпоценния камък на Враджа Мандана. Шри Кришна унищожава всички грехове и радва сърцата на своите предани. Цветно пълново перо украсява косите на Шиам. Враджа Вихари държи сладко звучаща флейта и океан от любовни закачки. Прекланям се на Шри Кришна, романтичният герой на Враджа. Шри Кришна ки джай. И така ще продължим с историята на един от най-скъпите приятели на Кришна, Шридам. По покана на Камса, Кришна и Баларам са поканени да отидат в Матура и да се сражават с борците. Заедно с много други пастирчета Шридам придружава Кришна и когато Кришна убил борците и Камса, той останал в Матура, а пастирчетата се върнали. Описва се, че когато Шридам се върнал във Вриндавана, той се опитал да продължи живота си без Кришна, но било невъзможно, защото как може тялото да продължи да живее, ако в него няма душа? Не можейки да понася раздялата, Шридам отишъл в Банди Равана и прекарвал времето си, помняйки прекрасните игри с Кришна. Шридам живеел под едно дърво и поддържал живота си, като възпява святото име на Кришна. Ден след ден, седмица след седмица, месец след месец, година след година, той чакал Кришна да се върне. Понеже Кришна обещал на враджабасите, че ще се върне, и по-специално на Шридам, когато след убиването на Камса, когато пастирите вече се тръгвали, Шридам попитал Кришна: кога ще се върнеш при нас? Кришна отговорил: Шридам, ще ми трябват няколко дни да убия няколко демона и ще се върна скоро. В този момент Шридам погледнал в очите на Кришна и могъл да разбере, че Кришна няма да се върне веднага. Няма да са няколко дни. Знаем, че Кришна прави това, за да увеличи любовта на своите предани. Има такава поговорка: раздялата кара сърцето да обича повече. Шридам се сбогувал с Кришна: братко, докато не се върнеш, аз няма да ям и да пия. Чувайки това, Кришна взел ръката на своя приятел и казал: приятелю, не ме карай да страдам. Шридам отвърнал, като отново погледнал в очите на Кришна: ти каза, че ще остане само няколко дни. Малко да погладувам, какво пък толкова? Ще е добре за мен. Когато се върнеш, ще направим огромен пир. Кришна замълчал. Шридам тръгнал с останалите пастири и Кришна гледал се тях с очи пълни с сълзи. След няколко стотин метра Шридам се обърнал и извикал: приятелю, ще те чакам в Бандираван. Когато се върнеш във Враджа, не ме забравяй. Аз няма да ям, докато не видя твоето лотосово лице. Не забравяй! Знаеки, че Кришна се е върнал във Вриндавана, знаем, че Кришна се е върнал във Вриндавана чак след повече от 100 години, но враджабасите чувствали неговото присъствие в раздяла Випраламба Бава. Когато Кришна се е върнал, първо той отишъл да намери Шридам в Бандираван. Той бил с колесница, прекусил я муна, стигнал до селото Чахери и продължил пеша през гъсата гора Бандираван. Той видял Шридам седнал под едно дърво с затворени очи като велик йоги мистик. Той тихо повтарял името на Кришна и сълзи се стичали по бузите му. Тялото му било много отслабнало от гладуването. Косите му били разчорени и разпуснати, а дрехите му били увехтели. Кришна почти щял да припадне, като видял как изглежда неговия приятел. Той тихо се приближил и му прошепнал в ухото много меко: приятелю, аз се върнах. Шридам бил в дълбока медитация и когато чул гласа на Кришна, помислил, че това е част от неговата вътрешна медитация. Кришна отново прошепнал: мой скъпи приятелю Шридам, отвори си очите, аз съм тук. Няколко пъти той повтарял: Шридам, отвори си очите, аз съм тук. Накрая Шридам се отворил очите и видял Кришна пред себе си. Кришна бил облечен като цар, но това бил същия Кришна.
Шридам замръзнал и попитал: Ти се върна? Кришна отговорил: Виж, нали ти казах, че ще се върна след няколко дена? Шридам си изправил, внимателно огледал Кришна и след това здраво го прегърнал. Това е истинско приятелство, божествено приятелство, съвършенството на приятелството с Бога. Да се обърнем към Бога с любов. Шридам прегърнал Кришна отново и отново, потупвал ръцете, раменете и гърба на Кришна, за да се убеди, че това наистина е той. И след това заплакал. Ачарите казват, че дърветата били с изпадали листа от разделата с Кришна, но сега обсипали тези двама приятели с току-що разцъфнали цветя и листа. Така дърветата изпитвали екстаза на Сакья раса. Рагунат Дас Госвами се моли в своята враджа Виласа Става и тази молитва се отнася към Шридам. Шридам Сака е един от най-опитните и интелигентни пастирчета на враджа. Той е обител на най-дълбока любов към Кришна. Цветът му е тъмен и той се гордее, че неговата възраст, дрехи и черти много наподобяват неговия любим приятел. Ако само за един момент Шридам не може да вижда Кришна, който му е по-скъп от собствения живот, той трепери от притеснение. Аз напълно приемам послон при Шридам, постоянния спътник на Бога. Просто слушайки тези забавления, по милостта на Шила Прабхупада, можем един ден да изпитаме раздяла с Кришна. Виправам Бабава. Това е възможно. Шила Прабхупад казва, че за тези, които изпитват тази раздяла с Кришна, Виправам Бабава, тази книга, източникът на вечно наслаждение, ще бъде истинска утеха. Шила Прабхупада ки джай. Шри Кришна ки джай. Гаура Премананде Хари Хари.